Вашите аплодисменти за танцов ансамбъл фолклорни ритми и Аспаруковче с хореографии Зоя Георгиева и Никола Николов. Уважаеми дами и господа, днес закриваме Международния панаир на занаятите и изкуствата Българика, който през тази година се проведе за 18-ти пореден път. Днес ще бъдат връчени наградите в традиционните конкурс уникати и конкурс сувенири. Благодарим ви, че сте част от днешното събитие. Организатор на събитието е Асоциация Българика, асоциация за съхранение и развитие на българското изкуство. Панаирът се реализира с финансовата подкрепа на община Варна и в подкрепа на кандидатурата на Варна за Европейска столица на културата през 2019 година. Бихме желали да благодарим на партньорите на Международния панаир на занаятите и изкуствата, община Варна, хотел Атлас, Властта.ком, Зона Нюз.ком, рекламна къща Ливея, България утре, Черно море БГ, телевизия Черно море, телевизия Sunrise Music, накратко БГ, Морето.нет, Дарик, реклама Рич, Топ Принт, строителна компания Каргон, консултантски център и Тера. Благодаря ви. Ще помоля да се качат на сцената председателят на Общински съвет Варна, господин Иван Луков, и госпожа Веселина Савова, председател на управителния съвет на Асоциация Българика. Давам думата на господин Иван Луков. Уважаема госпожо Савова, уважаеми участници в Международния панаир на изкуствата, уважаеми гости на град Варна, уважаеми съграждани, позволете ми да изразя своето изключително задоволство, че Варна за 18-ти път е домакин на един международен панаир на занаятите и изкуствата, с което ни показваме, че Варна не направи кандидат за Европейска столица на културата през 2019 година, защото този панаир се вписа изключително успешно в
всички мероприятия, които са в международния календар на изкуствата в град Варна. С това, госпожо Славова, позволете ми от мое име и от Общински съвет Варна, поднасяйки ви този букет, да ви пожелая още поне 3 пъти по 18 години да стигнем двата днес с този помощ. Разбира се, първо искам да благодаря на господин Луков за топлите думи. След това искам да се обърна към всички вас, които винаги заедно тук ставаме съпричастни на едно събитие, което събира във Варна майстори от цялата страна. Тъй като в програмата на панаира има и международен пленер за изящни изкуства, тук идват художници от цял свят. И всъщност искам само да ви цитирам думите от един германски художник, който беше тази година на пленера за изящни изкуства, Фридрих Зилберг, който ни каза и много се развълнува по тези думи, че идвайки към България, той е мислил, че отива далеко на изток. Когато вижда какво е във Варна, защото когато посети историческия музей, той се впечатли от нашата антична история и каза, аз си мислих, че Италия е сърцето на Европа, а от днес смятам, че Варна е сърцето на Европа, България е сърцето на Европа. Само за тези думи, мисля, че трябва да се гордеем, че сме успели да докоснем тези хора, които идват при нас с, за съжаление, не съвсем убедени какво ще видят или по-скоро са съвсем други мисли, но когато дойдат тук и видят нашата история, когато видят нашите майстори, когато да поработят заедно с нашите художници, се тръгват от тук щастливи. Аз съм убедена, че всички вие също, когато сте се разходили между нашите майстори, също отнасяте в сърцето си радостта от съприкосновението с тяхното изкуство. И сега, тъй като церемонията предполага връчването на наградите в двата традиционни конкурса за сувенири и за уникати, аз ще помоля да ми помогнат само. Господин Луков ще връчи наградите, за да можем всъщност да започнем с конкурса сувенири. Аз ще моля госпожа Слава Балджева, която за първи път участва на Международния панаир на знанието и изкуствата, но спечели 3-то място в конкурса сувенири, да заповяда, за да я връчат награда. Моля съпругата на господин Аврамов, тъй като той пътува и вече не е в България, но неговият сувенир спечели също 3-то място. Имаме 2 трети места. Госпожа Аврамова да дойде, за да получи диплома. Много здраве на целия екип на панаира. Пожелавам много творчески успехи на всички участници в панаира. Само за да разчупя малко награждаването, искам да ви информирам, ако случайно не знаете, процедурата, по която се гласува за конкурса сувенири. През целия панаир, през цялото време, от 1 до 21 август, в галерията, която е на другия вход на панаира, има изградена сувенирна палата, в която се излагат сувенири, които кандидатстват за съответната награда. Тази година 87 сувенира бяха изложени, като се гласува, всеки посетител може да гласува и така се номинираха 15 сувенира. Събралите най-много гласове, тези 15, бяха изложени на пресконференция, на която журналисти, оператори, фоторепортери също гласуваха кой да бъде победител. Тази класация е направена от варненските журналисти. И така на второ място в конкурса сувенири е госпожа Радка Васева. Заповяда да получи награда.
благодаря на град Варна и на почитателите на моето изкуство. С удоволствие ще дойдем. Благодаря. И сега искам да ви кажа, че имаше една изненада тази година, но всъщност може би дори не е изненада, защото много добър майстор печели за втори пореден път конкурса сувенири и това е Любомир Дудев. Него избраха журналистите, неговия сувенир за втори път печели тази награда, заповядат, като освен диплом получава също плакет и парична награда от 400 лева. Искам да благодаря най-напред на организаторите, на методото, на всички спонсори и да уверя Варна, че за мен това нещо е един много вълнуващ момент. Макар че за втори път надявам да бъда жив и здрав в всички случаи да посещавам Варна такива прекрасни и вълнуващи момента. Сега ще пристъпим към награждаването на победителите в конкурса за уникати. Това е конкурс за произведение на изкуството и наистина с много тежък регламент. Журито, което определи наградените, всъщност в него участват трима художника, носители на награда Варна. Така че мисля, че произведенията, които бяха одобрени, са наистина с една изключителна художествена стойност. Да заповяда господин Борислав Короджиков, който спечели третото място в конкурса за уникати тази година. Благодаря, Варна. Благодаря на организаторите. Тази година трета, до година първа. На второ място в конкурса за уникати беше произведението, изключително произведение на Вирджиния Северджиан. Заповядайте. Благодаря ви. Така и преди да обявя победителя в конкурса за уникати, искам да ви кажа, че искрено се надявам това произведение, което представлява всъщност макет за паметник на Кирил и Методий, да стане, всъщност се обръщаме към председателя на Общинския съвет, искрено се надявам това да стане един паметник във Варна, да му се намери мястото и той да бъде изработен. Този проект на паметник за Кирил и Методий е много различен от всичко, което сме виждали до сега, тъй като всъщност Методий е изобразен като митрополит с митрополитска корона, какъвто е бил, а Кирил е изобразен като монах, какъвто е бил. Проектът наистина е изключително красив, а в същото време съм убедена, че победителят в конкурса за уникати, който е един от най-добрите скулптори на камък в България, ще намери начин да направи това произведение. Също искам да споделя с вас, че тази година за първи път в Панаира на знанието и изкуството участва училището по каменоделство село Кунино, което се оказва, че едно от двете най-добри в Европа. Мисля, че много от вас не знаят за това, че всъщност в България се създават най-добрите творци каменоделци. И тук е всъщност победителят на тази годишния конкурс за уникати, господин Стефан Стефанов, който е директор на училището в село Кунино. Заповядайте, господин Стефанов.
Той ще получи също, разбира се, освен диплом, плакет и парична награда от 400 лева. Благодаря на уважаемите организатори, благодаря на България, благодаря госпожа Савова за признанието и аз съм изключително развълнуван, оценка. Аз се обръщам първо към вас, защото форумът на изкуството и знанието във Варна е едно животворещо събитие, така необходимо на българското общество, на българската култура. Пожелавам му бъдеще, аз съм убеден, че ще има бъдеще и щастие. Щастие на всички, на организаторите, на участниците. Благодаря ви.